Библейски приказки. Имало едно време. Представя приказка за синаповото зърно. Имало едно време в едно красиво царство, наречено царството на светлината, един мъдър и добър градинар. Той имал голямо сърце и искал всички живи същества да намерят покой и защита в неговата градина. Един ден градинарят взел в ръка най-малкото семенце, което можело да се намери, мъничко, почти невидимо синапово зърно. Семенцето изглеждало твърде незначително, за да постигне каквото и да е нещо голямо. Градинарят отишъл на нивата и с нежна грижа го посял. „Ето, малко зрънце“, прошепнал той. „Ти носиш в себе си силата на началото. Ти си моята надежда за голямото дърво, където мнозина ще намерят подслон.“ Съседите се присмивали. Какво става? Една тънка зелена нишка. Защо градинарят губи времето си с нещо такова незначително? Но малкото стръкче имало в себе си жизнена сила, дадена му от градинаря. То пуснало корен дълбоко в добрата почва. То не се оплаквало, че е малко, нито се опитвало да имитира големите дървета. То просто растяло ден след ден в мълчаливо покорство на небесната светлина. С годините стръкчето станало по-голямо от всички градински растения и превръщайки се в силно голямо и разклонено дърво, това било чудно. От едно малко зрънце се появило дърво, чието клони били достатъчно широки, за да дават сянка и закрила. Случи се нещо вълшебно. Всички птици, които летели в небето, големи и малки, пъстроцветни и сиви, гладни и уморени, долитали отдалеч и намирали подслон и убежище по клоните му. Някои свивали гнезда за своите малки, други просто си почивали, други търсили сигурност. Дървото било препълнено с живот, песен и закрила. Каква е поуката от всичко това? Приятели, ние сме като това синапово зърно. Нашето начало беше скромно и незабележимо. Градинарят Исус ни е засял със своята първа искра на вяра. Не презирайте малките неща, малките начала, малките църкви. Всяка голяма работа за Бога започва с едно малко семенце – вяра в сърцето на един човек. Не се срамувайте от скромните си дарби или малкия си брой в началото. Силата не е в размера, а в живота, който градинарят е вложил в нас. Растете с цел да дадете подслон. Ние не растем само за себе си. Целта ни е да станем голямо дърво. Църква, което предлага убежище за всички, които търсят мир, изцеление и закрила от житейските бури. Бъдете отворени и гостоприемни като клоните, за да може всеки да намери своето място при Бога, като птиците. Бъдете повече от градинско растение. Не се задоволявайте просто да бъдете добри граждани на света. Божието царство, започнало като семенце, трябва да надхвърли обикновеното и да се превърне в дърво, нещо силно, трайно и даващо живот, което другите не могат да създадат. Скъпи приятелю, помни, че най-великата Божия общност, църквата, започва с една малка, чиста вяра, синапово зърно, посято от начало от само 12 човека. Нека тази вяра
да расте, да пуска дълбоки корени в нас, чрез Словото, което е Исус Христос, и чрез любовта на Бога, за да може в крайна сметка църквата да стане широк и силен подслон за всички, които търсят светлината на Божието царство. Амин. Слава да бъде на Господа!